Здравейте, драги зрители! Днес в предаването ще ви срещнем с доцент доктор Жени Димитрова, преподавател по ботаника в катедра биология на Шуменския университет епископ Константин Преславски и с режисьора Момчил Карамитев, но няма да говорим за кино. Каква ще е темата, ще разберете, ако останете с нас. Приятно ми е да посрещна тук при мен доцент доктор Жени Димитрова, преподавател по ботаника в катедра биология на Шуменския университет, епископ Константин Преславски. Здравей, добре дошла! Здравей! Искам така да те върна в последното твое участие, защото тази тема, тогава за очарованието на растенията, отключи настоящата тема да си поговорим за билките. Тоест, ние не знаем какво имаме като богатство или голяма част от хората не знаем какво имаме като богатство, особено по Шуменското плато. Ами, предполагам, че е така, да. Затова се надявам на няколко срещи с теб, в които да говорим именно за билките. Ще поговорим за това днес, но ми се ще на първо време да поговорим за това до каква степен изучаването на билките е заложено в обучението на еколози и биолози при вас в Шуменския университет? Ами, нашите студенти от специалност екология и специалност биология и химия изучават два семестъра, това е задължителна дисциплина, ботаника. Освен това имат теренна практика по ботаника, която се провежда най-често на Шуменското плато. И мога да кажа, че много добре са запознати не само с билките, ами и с всички растения, които се срещат в района. Освен това, ние имаме кръжок по етноботаника, в който с студенти, проявили желание, работим точно с лечебни растения. И имаме магистратура екология на лечебните растения, където най-подробно изучават лечебните растения, биологично активните вещества, действието им и много други дисциплини, така че ако станат наши студенти, ще бъдат много добре запознати с растенията и в частност с лечебните растения. Което е и важно, в смисъл такъв, че изучаването на възможностите, които ни дава едно растение, това може по-нататък да така в тяхната реализация да спомогне за разпространяване на информация за здравословен живот. Надявам се, да. Добре, да поговорим за част от видовете билки, които се намират по Шуменското плато. Ние няма как в един разговор да ги изкажем всичките, но понеже скоро наближава Еньов ден, ти предлагам да започнем първо с тази билка. С Еньовчето. Ами всъщност Еньовчето, нашите баби още са го наричали цвете на дълголетието. В миналото той е било широко използвано за лечението на много заболявания. Освен това, нещо интересно, киселото мляко, за да приготвят кисело мляко, нашите баби са използвали прясно изцеден сок от еньовче, а не мая в прясното мляко. След това следва едно така забвение, да се каже, на еньовчето, но в наши дни интересът към него отново се възвръща. Като лечебна част се използва надземната част на еньовчето, събрана по време на пълен цъфтеж. Само да кажа, че всички растения, които в момента разглеждаме, в момента цъфтят и се събират. Подходящ период е за това. Цветовете имат много приятен аромат на мед. Билката съдържа кумарини, танини, флавоноиди, минерални вещества, сапонини. Именно кумарините предават този приятен сладък аромат на цветовете. Прилага се при възпаление на лимфните възли, при бъбречна недостатъчност, пиелонефрит, камъни в бъбреците, възпаление на панкреаса и при заболявания на щитовидната жлеза. Също така еньовчето има свойството да понижава температурата. Притежава силно изразени качества като детоксикираща билка и затова се използва за пречистване на бъбреците и на черния дроб. Външно се прилага за лечение на цири, кожни заболявания, обриви, ожулвания, гъбични заболявания на кожата и други. Само че с него трябва да се внимава, тъй като високите дози могат да причинят вътрешни кръвоизливи, затова употребата му от бременни жени не се препоръчва.
тук е мястото да вмъкна и нещо, че самолечението с билки е много опасно. Не трябва да пробваме, чух от еди коя си приятелка, че това много и помогнало за еди какво си, купуваме от аптеката. Изобщо поглеждаме на пакетчето, пише да речем дозировка, една супена лъжица, за по-сигурно слагаме 2-3. Това е абсолютно неправилен начин на лечение и всъщност, ако не ни е назначил лекар дадена билка, не е добре да се самолекуваме с нея, защото билките могат да имат странични ефекти, както и лекарствата, които използваме, фармацевтично приготвените лекарства. Много хора си мислят, билките са природни продукти и са безвредни, но не е така. Затова има даже билки, които са доста силно токсични, не се препоръчва, освен под лекарски надзор, тяхното взимане. В Шумен, доколкото аз знам, няма фитотерапевти, това са лекари, които лекуват и с билки. Много лекари сами се подготвят и изписват билки, но такава специализация, доколкото знам, у нас няма, а би трябвало да има. Разбира се, да. При положение, че има толкова богати находища на билки и хората наистина си позволяват самолечение, би било добре да има и специалисти. Да, така както не е хубаво да се самолекуваме с антибиотици или решили сме, че имаме високо кръвно, отиваме и се купуваме на своя глава нещо, това също важи и за билките. Ага, чух, че това помага за това и отиваме и се купуваме. Едно е да си пиме чайчетата билковите в пакетчетата, които съдържат по грам, грам и половина от дадена билка. Едно е да използваме билките в висока концентрация за лечение. Така че, уважаеми зрители, този разговор не е за да ви научим как да се лекувате с билките, а да ви запознаем с богатството от билки, което имаме тук на Шуменското плато, нали така, Жени? Да. Всъщност, да се лекуваме с билки, тук могат да ни помогнат по-скоро фармацевтите и някои лекари, които се занимават с това. Коя е следващата билка? Следващата билка е червеният кантарион. Значи, при него също се използват стръковете, събрани по време на цъфтеж. Билката съдържа до 1% алкалоиди и гликозиди. Тези две групи съединения и предават горчив вкус. Тя е доста горчива. Използва се за възбуждане на апетита при хора, които страдат от безапетитие. Така че дамите, които искат да отслабнат, по-добре да не употребяват тази билка. Прилага се също при възпаление на стомаха с намалено отделяне на стомашен сок. Ако билката се приеме преди хранене, тя стимулира апетита. Ако се приеме след хранене, тя помага за по-добро храносмилане. В народната медицина най-често се използва под формата на запарка, а фармацевтичните препарати са под формата на тинктури, където освен червен кантарион се съдържат и други горчиви билки и стимулират апетита. Не се препоръчва при язва на стомаха и при бременни жени, тъй като при бременните може да причини контракции и спонтанни аборти. А трябва да ти кажа, че за мен тази билка е малко позната, даже почти аз се учудвам, че има червен кантарион, при положение, че познава жълтия кантарион. Да, и то познавам от тези времена, когато ние като ученици всяко лято събирахме билки. Да, всъщност, следващата, за която искам да кажа нещо, е жълтият кантарион. Тя наистина е позната на много хора, използва се от дълбока древност до наши дни, никога не е губила популярността си, така да се каже. Тази билка също се събира по време на цъфтеж, надземните части, съдържа хиперицин, псевдохиперицин, флавоноиди, танини, етерично масло и други. Използва се за лечението на много заболявания. Прилага се при възпалителни процеси на храносмилателната система, язва на стомаха и на 12-пръстника, гастрити, колити, лошо храносмилане. Флавоноидите, които се съдържат в билката, повлияват добре сърдечната дейност. Затова влиза тази билка в състава на много препарати за лечение на сърдечни проблеми. Особено популярен е жълтият кантарион за лечение на депресия. Продава се в аптечната мрежа и под форма на капсули и на препарати, приготвени от фармацевтичната промишленост. Освен това, той се използва и външно за заздравяване на рани като маслен извлек. Затова два са начините в къщи да се го използваме. Едното е под формата на запарка или чайча, а другото е под формата на маслени извлеци за външно приложение. Също има странични ефекти. Някои от съставките повишават фоточувствителността на кожата и ако дълго време приемаме жълт кантарион, примерно за лечение на депресия, не е хубаво да излагаме кожата си на пряка слънчева светлина, защото много лесно можем да изгорим. Освен това, кантарионът не трябва да се комбинира с определени лекарства. Не само той, това важи и за други билки.
Например, кантариона не трябва да се взима с антидепресанти други, защото може да доведе до така нареченият серотонинов синдром. При него се вдига висока температура, болният, т.е. получава обърканост, мускулна скованост, диария и други такива. Също така, когато се приемат контрацептиви, не трябва да се използва и жълт кантарион, защото той намалява техният ефект и в един момент може да се стигне до нежелана бременност. Изключително любопитна информация. Ами да, всъщност през последните години страничните ефекти на лечебните растения се изследват. За някои от тях вече се знаят какви са, докато за други все още няма изследвания и затова е хубаво, особено бременните, да не приемат билкови препарати. Или само от лекар специалист назначени. Следващото растение, което искам да спомена, е невенът. Може би голяма част от нас го познават като градинско растение, то е такова. Древните египтяни са го оценявали като подмладяваща билка. Персите и гърците са го използвали за ароматизиране на храна. В Германия, в миналото, също е бил добавен невенът към бульони. Предавал е хубав жълт цвят, а пък мъжете са смятали, че дарява сила. В много страни на Европа, освен че са отцветявали бульоните, са отцветявали в жълто маслото и сирената, защото той съдържа каротиноиди и предава този хубав жълт цвят на продуктите, в които го слагат. Жреците на майите, преди да влязат в контакт с духовете, задължително са изплаквали ръцете и лицето си с отвара от невен. Това, което се използва в народната медицина, са именно тези цветни кошнички на растението, които виждате в момента. Съдържат тритерпенови съединения, сапонини, етерично масло, каротиноидите, които споменах, слузни вещества. Жълтият невенът се прилага при лечение на стомашно-чревни заболявания, като язви на стомаха и 12-пръстника. Много полезен е за здравяване на рани, включително и рани от изгаряния. Може би сте чували за прочутия мехлем, който изготвят монахините. Той е на основа на невен. Да, лично проверен от мен, има наистина ефект. Също не трябва да се приема вътрешно по време на бременност. Следващата билка, която много от нас познават, е лайката. Това е една от най-често употребяваните билки, не само в България, но и в много други страни. Използват се цветните кошнички, събрани по време на цъфтеж. Те съдържат етерично масло, флавоноиди, кумарини, слузни вещества. Лайката има противовъзпалително, антисептично и болкоуспокояващо действие. Затова се използва за лечение на много заболявания. Възпаление на лигавицата на устата и венците, възпалено гърло, зъбобол, язви, колити, гастрити. Външно се прилага при конюнктивити. Това са възпаления на очите, при хемороиди, при трудно заздравяващи рани. При фарингити и ларингити се правят инхалации с лайка. Също така се използва и като леко успокояващо средство при безсъние. В Италия даже се продават, известна е като чай за добър сън. Може да се използва като студен извлек или като запарка с гореща вода. Лайката, между другото, е една от билките, които се използват в козметиката. Тя влиза в състава на шампуани и балсами за дамите, които желаят да поддържат хубав разцвят на косите си. Освен това се използва и в лосиони за тяло, тъй като подмладява кожата. Не се препоръчва отново на бременни, може да предизвика алергични реакции, сънливост, а в по-големи дози дори и повръщане и може да увеличи риска от кървени, което за бременните е особено недобре. Mm-hmm. Друга билка, която може би много от нас познават, това е лютивата мента. Изсушени ментови листа са намерени още в пирамидите при фараоните. Те са на възраст от 1000 години преди новата ера още. В древността са използвали за поръсване на подовете на жилищни помещения, на храмове, на места, където се провеждат тържества, празненства. Това е имало двояка цел. От една страна приятен аромат е придавала, а от друга страна се счита, че е гонила мишките. Използват се листата и стръковете по време на цъфтеж. Дрогата съдържа до 3% етерично масло, висок процент танини съдържа от 6 до 12%. Прилага се предимно при храносмилателни разстройства с гадене и повръщане, намалява коликите, газовете, много полезна е при диария, а приложена върху кожата има обезболяващ ефект.
Тя също се използва в някои препарати, лосиони за след бръснене при мъжете, гел душове с охлаждащ ефект, тъй като ментола, който се съдържа в нея, има такова охлаждащо действие. Използва се под формата на запарка в народната медицина. Етеричното масло се прилага външно обаче при мигрени и при главоболия. Също така се използва за инхалация при възпаление на горните дихателни пътища. Нотивата мента може да причини алергични реакции и в никакъв случай не се препоръчва използването на мента и продукти, съдържащи мента при малки деца, тъй като при тях тези алергични реакции могат да протекат т.е. много тежко. Като говорим обаче за малки деца, долу горе на каква възраст малки деца, при всички положения, но новородени не е категорично. Новородени в никакъв случай, но до 3-4 годишна възраст не е хубаво да се използват тези продукти, съдържащи екстракт от мента или ментол. Добре, следващата билка, за която ще говорим. Следващата е една малко позната билка, нарича се червено подъбиче. Червеното подъбиче се събира по време на цъфтеж отново надземните части, съдържа много танини в себе си и етерични масла. То подобрява функциите на храносмилателната система, като засилва секрецията на стомашните жлези, на жлъчката, подобрява храносмилането и отново увеличава апетита. Подъбичето е много полезно при разстройства, просто пресича разстройството много бързо. Също при газове се прилага, при колики има и кръвоспиращо действие, затова се използва за лечение на хемороиди. Използва се под формата на запарка. Друга билка, която може би също е малко позната, това е лечебният камшик. Използват се наземните части, събрани по време на цъфтеж. Дрогата съдържа таниди, флавоноиди, слузни вещества. Използва се като жлъчегонно средство при чернодробни заболявания и камъни в жлъчният мехур. При диари се използва като запичащо средство, при настинки като потогонно средство, при изпотяване, просторните заболявания казват, че се лекуват, при бъбречни заболявания, при кървене на венците, при болно гърло и при ларингите се прави гаргара с билката. Много рядко може да има странични ефекти, алергични реакции като сърбеж, обриви, в големи дози може да доведе до диария, възпаление на храносмилателния тракт, повръщане, хипогликемия, това е рязко спадане на кръвната захар или понижаване рязко на артериалното налягане. Тя също не бива да се съчетава тази билка с някои лекарства. Ако се приемат антикоагуланти едновременно с камшика, може да се получи, намалява възможността за сриване на кръвта и могат да се получат обилни кръвоизливи. По същата причина камшика не трябва да се употребява заедно с аспирина, тъй като намалява способността за съсриване на кръвта. Следващата билка е едно много красиво растение, слез, някъде в някои краища и казват и камилек. Аз го познавам това растение като камилек. Да, мисля, че в шуменския край точно повечето го познават като камилек. От тази билка се използват листата и цветовете, събрани по време на цъфтеж. Тя съдържа слузни вещества, поради което има умекчаващо действие, има и противовъзпалително действие. Използва се за лечение най-вече на възпаление на дихателните пътища, като ангина, трахит, бронхит, пресипнал глас, кашлица. Употребява се под формата на запарки. Външно се прилага при цири и при различни дерматити. Другата билка, която вече много от вас може би познават, е обикновеният триган. От него се използват стръковете или надземните части, събрани по време на пълен цъфтеж. Дрогата съдържа етерично масло, танини, стероли, флавоноиди. Употребява се като отхрачващо и успокояващо средство при кашлица, трахеит, бронхит. Помага при болки в стомаха и червата, прилага се при безсъние и напрегнатост. Ефикасно средство е при гъбични инфекции, лиши и екземи по кожата. Също трябва да се внимава с него, защото е възможно да доведе до алергични реакции. Противопоказане при хора с заболявания на черния дроб и жлъчката и отново не трябва да се приема от бременни. Другата позната на много от нас билки е мащерката. Мащерката е била позната още на древните египтяни. Те са я използвали като консервант и са я използвали при мумифицирането на фараоните.
Шотландските планинци пък са пиели чай от мащерка, смятали са преди бой, че той дава кураж и сила и също, че гони кошмарните сънища. По време на Първата световна война тя е била използвана много широко като антисептично средство. Използват се отново надземната част на растението, събрана по време на цъфтеж, съдържа етерично масло, горчиви вещества, танини, флавоноиди и много други. Нейните антисептични, антибактериални и противогъбичкови свойства я правят подходяща за лечение на широк кръг от заболявания, като се започне от настинки, болки в гърлото, кашлица, грип, различни гръдни инфекции, също така и колит, язва, ентерит. Освен това се счита, че мащерката подобрява имунитета, има отхрачващо действие, също така има и спазмолитичен ефект, което я прави много подходяща при суха и дразнеща кашлица. Стягащото и действие пък я прави подходяща при диарии. А антисептичните свойства я правят неоценим помощник при инфекции на червата и възстановяват нормалната микрофлора, която е нарушена след прием на антибиотици. Използва се под формата на запарка и на тинктури. Една от основните съставки на нейното етерично масло е тимолът, и тя се използва много широко в водата за уста, листерин. Понеже много бяха нашумяли, реклами вървяха на този листерин, в нея също има екстракт от мащерка. Отново не трябва да се използва от бременни жени, защото причинява контракции и може да причини спонтанен аборт. Друга билка, която всички познават, това е обикновения здравец. Даже може би не всички хора знаят, че това е билка, за тях то е градинско растение. Използват се стръковете и коренищата на здравеца. Стръковете се събират сега, а коренищата се събират рано на пролет или от септември до ноември есента. Съдържа висок процент танини до 30%. Използва се при различни нарушения на храносмилането и за лечение на диария. Също така при гастрити, спира кървенето, затова се използва за пародонтоза, за лечение по-скоро. Много ефикасен е при високо артериално налягане. Поради високото съдържание на танини обаче, употребата му не трябва да продължава повече от 3 седмици, защото може да доведе до нарушения на чернодробните функции. Освен това, здравецът отново не трябва да се приема от бременни жени. Друга билка, която не трябва да приемаме сами, е вълнестият напръсник. Това е една билка, която при нея се използват листата. Малко популярна е за мен тази билка. Да, виждала съм като растение, но въобще много нямам... е красива. Много да. Е красива. Има от напръсник, род напръсник, има градински растения, но тази специално е диворастяща и се среща на нашето плато. Но тук искам да подчертая, в никакъв случай да ни я използват пациентите да се лекуват сами. Тя се използва при сърдечна недостатъчност, съдържа сърдечно действащи гликозиди. 2-3 грама от листата на този напръсник съдържат дозата, която е токсична за възрастен човек. Затова в никакъв случай без лекарско предписание и още по-добрия вариант е не билката, а препарати, които са все пак дозирани. Иначе е много ефикасна, но в никакъв случай казваме, защото може би много хора, които имат сърдечни проблеми и са чели за нея, могат да решат да се самолекуват. В никакъв случай, случай специално с напръсника той се води силно отровна билка. Докато другите не са толкова токсични, този е 2-3 грама от листа, представете си колко е малко това количество. Да, листата тук се събират преди цъфтеж. Обикновено повечето, които досега изредих, лечебната им част се събира по време на цъфтеж. Тук листата трябва да се събират преди цъфтеж и рано сутрин. Друга билка, която много от нас използват, това е копривата. При копривата се събират или листата, или стръковете преди цъфтеж. Сега е моментът да бъде събрана копривата. Тя е, може би не всички знаете, но изключително богато на полезни съединения растения. Съдържа букет от витамини А, Б, С, Д, Е и К. Освен това съдържа танини, захари, мравчена киселина, стероли, амини, много минерални соли, соли на желязото, на магнезия, на калция, етерични масла и много други.
Има кръвоспиращо действие, прилага се при маточни кръвотечения, при кръвотечения от носа. Тъй като има диуретично действие, се използва за лечение на много бъбречни заболявания, а това, че съдържа множество витамини, прави изключително подходяща при авитаминоза. Високото съдържание на железни соли пък я прави подходяща при лечение на анемия. За лечение на ревматизъм се използва и при косопад. Също в много продукти козметични за коса, лосиони се използват, тъй като има наистина добър ефект при косопад. Следващата билка... Нашите зрители видяха, да... Да, това е белия травнец. Също много популярна билка. Популярна, искам да кажа, нейното научно име е Ахилея. Кръстена е на гръцкия герой Ахил. Защото по време на битки Ахил е лекувал раните на войниците именно с тази билка. Друидите, това са жреците на древните келти, са използвали белия травнец, за да гадаят как ще се промени времето, а китайците са използвали да гадаят бъдещето. Така че тази билка е много популярна и се използва за лечение за... от дълбока древност до наши дни. Използва се отново надземната част, събрана по време на цъфтеж. Съдържа етерично масло, флавоноиди, алкалоиди, салицилова киселина и куп други съединения. Прилага се най-вече при храносмилателни разстройства и за тонизиране на стомаха. При настинки горещите отвари от бял равнец имат потогонно действие. Отлично средство, може би някои жени са чували, е при нередовна менструация. А лапи и компреси се използват при охлузвания, ожулвания, натъртвания. Също така за рани външни се използват и мехлеми от белия травнец. Отново, приемането на високи дози не се препоръчва, защото може да доведе до главоболие, световъртеж. При някои по-чувствителни хора може да причини обриви. Продължителната употреба на белия травнец повишава фоточувствителността на кожата и отново да се избягва от бремене, защото може да причини контракции. Следващата билка е една малко позната като билка, но много познато като растение, може би. Овчарската турбичка. Среща се във всяка, даже и градина, като на всяка, плевел чая, и в да, гората. Чая и плевел. Общо взето всички я познават, но не знаят, че тя съдържа куп много полезни съединения, като холин, ацетилхолин, сапонини, гликозиди, витамините Б, С, каротен, стероиди, соли на различни елементи. Тя е едно от най-добрите средства за предотвратяване и спиране на кръвотечение от всякакъв вид, като се почне от кръвотечение от носа и се стигне до сериозни кръвотечения от матката. Овчарската турбичка се използва и като дезинфектант, тъй като има стягащо действие, много полезна и при диария. Отново не трябва да се приема по време на бременност. И следващата билка, това е маточината. Маточината, при нея се събират, се използват листата или стръковете преди цъфтеж, не трябва да е цъфнала. Нейните цветове са дребни, бели, незабележими цветове. Повечето, даже хора си мислят, че маточината няма цветове. Тя съдържа етерично масло, танини, горчиви вещества, флавоноиди. Настойки от пресни листа се използват за лечение на депресия, нервно изтощение, нарушено храносмилане, гадене. Също така външно се прилага за лечение на рани. Много подходяща е за охапвания, при охапвания, т.е. от комари и насекоми, когато мястото се разтърка, сърбежа намалява. Също така гони комарите. Едно приложение също, което можем да си наберем маточина и да си я сложим хем като букетчета в къщи. Хем да гоним комарите. Uh-huh. Не трябва да се прилага отново при бременни и също така, когато се провежда лечение на щитовидната жлеза с хормонални препарати, не е препоръчано да се използва. Нещо, което се сетих сега, когато се ожулите с коприва, всички знаете колко е неприятно усещането. Да. Това се дължи на едни парливи власинки. Народната медицина препоръчва листа от живовлек или от кадрафлап от живовлека, го познават всички, откъсвате листенци и натърквате ожуленото място, преминава много бързо. Отново лечение с билки. Една билка срещу друга билка. Да, срещу друга билка. Добре, понеже сме на финал на този разговор, изключително ми е любопитно на мен
съчетаването на билки и това да съчетаваме няколко билки за правенето на чай, но за това ще отключим следващия разговор, който ще водим с теб, защото нямаме вече време. Благодаря ти за това изключително любопитна и ценна информация. И аз благодаря. А ние продължаваме нататък. Отново за очарование ще си говорим, но очарование, което създават ученици на една дърва. Посрещам госта си тук в студиото, Момчил Карамитев, кинорежисьор. Здравейте и добре дошли! Здравейте, много се радвам да съм при вас отново. Нашите зрители са ви виждали, направихме с вас едно интервю по повод така подарък на община Велики Преслав за излъчването на филмите на Апостол Карамитев, чийто син сте вие, и ви познават от тази гледна точка. Сега обаче няма да си говорим за кино, а ще говорим за богомилите. Добре. Откъде тръгнаха вашите интереси към богомилите? Стана почти случайно, не искам да кажа случайно, но защото в живота няма случайни неща, но това беше една огромна нужда, живейки в чужбина дълго време, беше една нужда да намеря някакви проявления български, които са тръгнали от България към света.
намерих една книга с описание на интересни биографии на изобретатели, като Джон Атанасов и много други хора. Но тогава изведнъж попаднах на тази тема богомилите и всъщност какво те са дали на света. И попаднах на чужди автори. Един от тях е много интересен извор – Рьоне Нели. Той е френски автор, който е написал ръкописите на катарите. И всъщност той обяснява откъде катарите получават това познание, което вече богомилите при нас са го имали 200 години преди създаването на катарско организирано движение. Нека така да... При вашите търсения, при вашите четения, това, което сте прочели като информация, всъщност, кои са богомилите? Какви са те? Споменахте катарите. Нека да обособим и тях. Да разкажете на нашите зрители. Богомилите, това е ранното християнство. Те са носители, така да се каже, продължители на едно основно познание, което е движеща сила в света. На базата на това основно познание са изградени многото тайни общества, но това ще споменем в друг наш разговор. Богомилите са носители на основните принципи на човеколюбието. Основният принцип при богомилите е обичай ближния си. Това са богомилите, това са посветени хора, които пречиствайки мисълта си и тялото си, стигат до известно ниво, от което ниво могат да помагат ефикасно на своите ближни. Първото нещо, с което те са спечелили доверието на хората и което е накарало много хора да ги следват, е това, че те са били едни перфектни лечители. Те са знаели с много прости средства, домашни средства, как да лекуват тежки болести. Това е нещото, което в началото е предизвикало огромно количество хора последователи, защото вие представяте ли си да страдате от някаква чума или някакъв толкова силен ларингит, от който да не можете да говорите и да си мислите, че нямате дарба да говорите, да дойде някакъв човек облечен скромно, да вземе неща от вашата кухня, да ви намажи гърлото, да ви полекува няколко дена, да ви слага краката в някакви смеси с топла вода и с билки и вие изведнъж да проговорите и да прогледнете и така. Това са богомилите. Те са били първо най-така изявено отлични лечители. Те са знаели как да лекуват хората по успешен и дълготраен начин. Освен това, част и това, което казахте, принцип при тях, основно във философията, мога ли да нарека философия, обичай ближния си. Точно така. Какви други принципи залагат? Ами веднага ще ви кажа втория принцип, който е водещ при тях, особено за хора, които се интересуват от тяхното учение, от тяхната философия или от тяхното съществуване. Втори основен принцип е: виж ме какво върша и ако ти хареса, чуй ме какво имам да ти кажа. Какво по-хубаво от това? Ние години наред, векове сме слушали какво имат да ни кажат и след това сме трябвало да бъдеме последователи на някакви хора. Те казват: виж ме какво върша и ако ти харесва, чуй ме какво имам да ти кажа. Не е ли наистина пътеводно? Не е ли наистина човешко? Това е по-силно от всякакъв вид политика, политическа пропаганда, от всякакъв вид идеология. Защо? Защото човек, като види някой здрав, прав човек, който е в доброжелателност, който излъчва здраве, излъчва добронамереност, ти би искал да станеш като него. Или поне да приличаш на него. Чисто от...
такава гледна точка, нали, от естетическа гледна точка. Това е нещото, което е за кратко време е събрало огромна маса народ, последователи на богомилите. Те не са промивали мозъците на хората, те не са им плащали. А точно обратното, те са обучавали хората как хората биха могли да помагат на други хора безплатно. Ще ви върна на думите ви за катарите и за познанието. Всъщност, за това е част от познанието, което думите ви току-що, които казахте, са част от познанието, което носят богомилите и което са наследили от катарите, така ли? Не, катарите наследяват от богомилите, защото всъщност богомилите се появяват 200 години преди катарите. И това става 928 година в Велики Преслав, когато един от големите посветени Боян Мага, което истинско име е Вениамин, той е най-малкият син на Симеон, е посветил в една малка църква до царския, как да кажа, царския параклис, мъничка църква до царския параклис в Велики Преслав. Там е станало 928 година първото посвещаване на последователи на богомили. Тези, които са преминали през физическо прочистване, положили се изпит, той ги е изпитал и той лично ги е посветил в как те биха могли пък те да обучават хора. 200 години след това, по-късно, в 1100-та година, 1100 и няколко, вече когато се появяват посветени богомили и във Франция, преминавайки през Босна, през Италия и стигат до Франция, всъщност тогава за първи път се говори за посвещаване на катари, масово, нали, последователи, които са отговарят на изискванията да могат да бъдат продължители на това основно познание. Основното познание е наследено от древността. То започва с последната, с нашата цивилизация, когато всъщност така има доказано и е доказано, че най-старото злато е във Варненската област. И там, ако сте забелязали, освен с всичките други обекти, има два телеца. Те са квадратчета с форма на телец, които са в различни размери. Тези различни размери на една и съща форма представляват една универсална пропорция. Това е основното познание, оставено ни от предишната цивилизация преди потоп. Това е цивилизацията на атлантите. Затова е писал, има няколко книги, археолога Детев, баща и син. Бащата, Бог да го прости, вече не е сред нас, но той е оставил много материали, които неговия син Детев успя да обработи и да издаде много хубави, интересни книги. Горещо ги препоръчвам. Там е описано какво е основното познание. Там се говори какво получаваме ние от атлантите, т.е. какво е било атлантското познание. Аз няма да мога в тази наша кратка среща да разкажа четири книги. Но го има автора, е жив, сред нас е господин Детев. Наистина много интересни книги, аз ги притежавам. Можем да направим още няколко разговора и да посочим основните принципи и познания на това познание. Сега интересното е, че говорейки за богомилите, има няколко интересни източници, които обикновено, когато се водят разговори за богомилите, уважаемите гости в студиото, така споменават с половиността. Не знам защо, така някаква ревност, да не би някой да научи, да започне да ги използва тези извори. Аз веднага ще кажа кой е писал за богомилите. За богомилите е писал презвитер Козма, който обаче преди да напише своето произведение Беседи против богомилите, доста преди това, е написал едно друго произведение и се казва За монасите. Това е най-унищожителната критика срещу монашеството изобщо. Институцията църква, която управлява, която придобива пари от хора, които имат нужда от вяра.
Значи виждаме един огромно име, Презвитер Козма, който абсолютно пише две противоречащи си произведения, но това е факт. Също така Теодосий Търновски е писал за тях. След това Симеон Антипа пише за Богомилите. След това патриарх Стефан, който е един от големите патриархи в средновековното християнство. И епископ Луи Франк пише за Боян Мага. Той, Луи Франк, е написал цяло едно повествование, разказва биографията на Боян Мага. Значи тези хора, които поставят днес под въпрос съществува ли Боян Мага, кой е той, има го, не е дори български автор, френски автор, има, разбира се, и български източници, но ще си позволя да кажа, че има такъв извор. Написано е, съществува в чуждестранните архиви, във Франция се съхраняват негови писания. За Боян Мага е писано, има и в архивите на Ватикана. Има и също описани някои неща от Мауро Урбини. Така че Боян Мага е съществувал. Пак казвам, по някои списъци, по някои документи се води Вениамин. А Боян Мага вече, когато той става наистина голям учител и голям водител, защото той е притежавал особени способности. Това е един талант, който не всеки от посветените имал. А това е именно той да извършва в словото си и в действията си, да извършва и да лекува и да прави неща, които обикновени хора не са могли да правят. Той е бил и изключителен лечител. Той е можел да лекува с ръце, той е могъл, така, имал е способността да, говорейки с хора, да ги вдига от болничен креват, сакати хора да оправи и така. Добре, всичко това, което казвате, така предизвика много въпроси в мен, да. Но да караме поред, може би, защо... Защо в момента или дълго време не се е говорило за богомилите, говорейки пък за богомилите, има доста така, как да го кажа, полярни позиции. Защо се получава това? Ами пак идва от тълкованията на различни хора и как тези хора обикновено историци, които са обвързани с някакви политически длъжности или политически кръгове, са тълкували това нещо. Аз изпомням, бил съм много млад, когато имаше цяло едно обсъждане в научните кръгове, когато всъщност сравняваха едва ли не богомилството като основа на марксизма-ленинизма. Имаше и един такъв период. За идеалното общество, че няма хора, които да са господари, всички сме равни, всички си помагаме един друг, което е всъщност едно от основните водещите принципи на богомилите. Те не се смятат за богоравни, те не си приписват титли, те не слагат отличителни знаци, че те са на по-високо ниво от другите хора, или да се събират в специални клубове, или да се наричат със специални имена, или да карат специални автомобили, или да си построяват специални къщи, или пък да имат специални, на специални места да се събират, да обсъждат бъдещето на света. Не, точно обратното. Те това, което са можели, са го разпространявали и са го давали на хората. Затова се получава едно, как да кажа, социално полярни полюси, говорейки за богомилите. Защото има една теза и така бих могъл да си позволя, едно произволие да се използва името на богомилите за различни политически, исторически тези и тенденции. Това е цялата работа. А ако трябва да погледнем в лице какво е същността на богомилите, те първо са уважавали законите на природата. Къде е природата, къде е политическото управление на една страна? Абсолютно противополярни полюси. Това е нещото, което
и до ден днешен създава една полярност в отношението към богомилите. Пак повтарям, богомилите са продължители на едно основно пътеводно познание, което ни е оставено на нас човеците. Това е, ако мога по най-прост начин да се изразя, ако видим едно растение, как расте то? То тръгва от почвата и започва да върви нагоре, изградено от клетки. Ние сме, може би, точно една клетчица, която предава на следващата клетчица. Но това е природата, която преминава през нас. Не е идеология, не е политика. Разбира се, идеологията и политиката би трябвало да съответства на законите на природата, но, за съжаление, не винаги така се случва. Има и такива даровити политици, има ги в историята, познаваме ги, като Симеон Велики и много други български владетели. Тоест, чисто логически така, изключвайки историческите събития, да го кажа, и това, което ние познаваме, четейки историята, точно идеологията и политиката са тези причини, поради които богомилството, някакси, мога ли да използвам думата, замира? Ами, аз бих казал, че то се възражда, не бих казал замира. Просто според мен е точно това, че фактът, че не се знае много, че не е много популярно, поражда този интерес на много хора. Аз съм забелязал много млади хора като вас и дори по-млади, които имат наистина горещ, как да кажа, жажда, желание да знаят нещо за богомилите. И защо не се знае нищо за тези хора? Ето това е нещото, което природата създава около своите си хора, около своите сокове, около своите закони. Когато нещо не е познато, не се говори, не е популярно, като, да речем, като музиката или като нещо друго. Исках да кажа, като музиката, тази лошата музика, лошия вкус музика. Говоря за чалата, нали? Защото музиката е пък основно средство за достигане до сърцето на хората. И доколкото знам, богомилите, другото основно правило, освен че са били така основно качество, което са развивали, освен че са били много добри лечители, те са били много добри музиканти. Ами трубадурите, това са били богомилите. Трубар, това идва от старата българска дума, изпълнител на духови инструменти. Трубадур. Това е. И това сме го дали на света. Тоест, тези хора, които са успявали да лекуват тялото, те са успявали да лекуват и душата. И те имат едно много ясно, категорично като принцип. Ако един човек не може да погледне звездите и по звездите да разбере каква е неговата функция или какво ще бъде времето утре, той не може да лекува и тялото. Значи, за богомилите говорим за такива пречистени и посветени хора, които са разбирали природните закони, имали са възможност да лекуват и духа, и тялото. Не само тялото. Добре, обаче, ако говорим, че в... разбирате, от нашето съвремие звучи доста така мистично. И защо всъщност сега нямаме такива лечители? Или имаме, а не ги познаваме? Аз мисля, че имаме. Дори вие съвсем наскоро направихте един разговор с Елисавета Александрова. Тя ми прилича на такъв човек. Тя е, според мен, е много скромен, но много даровит човек. Тя има изключителни дадености. Тя лекува и помага на много хора, особено тук в Шуменския район. Аз знам, че вече из цяла България има срещи, има семинари. В София я виждам много често. Това е един съвременен богомил. Мога да дам примери с други хора, които пишат на тези теми. Един Дамян Поп Христов, който донесе много интересни такива сказки, прави едни семинари, в които посочва точно откъде са минали богомилите, къде са били центровете в Южна Франция, в Италия, в Босна.
Асен Асенов, ако щете, от Бургас, той също работи на тази тема. Всеки един, който е хванал тази тема, това са едни съвремени богомили, според мен. Това са хора, които, ако ги видиш как се обличат, в какво се возят, как се хранят, това са едни спартанци. Това са едни спартанци, които наистина основната им функция в живота е да помагат на хора. Има и още много. Има дори млади хора, които не знаят за своите дадености, които са готови да вършат това нещо. Аз съм ги виждал. Ако погледнете, ако вървите по улицата и само така се загледате в хората, които минавате, веднага ще откриете двама-трима поне, които са в друго измерение. И носещи познания. Точно така. Защото ние това го имаме. Ние имаме тази привилегия. Тие, които сме родени тук, които обитаваме близко до тези скали около Мадара, Белингташ, другите там, които в момента не ми идват лесно на устата, но това са места. В България има най-малко 64 силно енергични места, които лекуват. Значи, да вземем и Велинград с изворите, да вземем всичките тези скали, които са много специални, те носят информация. Ние носиме това в нашото ДНК. Това са повече от 20 милиона света, които притежават това нещо. Някои от тях се идентифицират като българи, други казват, ние сме потомци на българите. И това е верно, защото ние живеем по целия свят. Ние... Точно това са били траките. Траките не са имали нужда от държава. Те са живели навсякъде по света и те са го носили това нещо. Вътрешна енергия. Като пътуваш из чужбина, казваш, ако видиш някъде българин, не можеш да не го познаеш. Той се различава, той е по-особен от другите хора. А лично вас, търсейки така информация за богомилите, вас къде ви отведе тази информацията и пътувания, свързани с темата? Ами, аз вече повече от 25 години съм в чужбина работя и слава Богу, трябва да кажа, че съм роден с късмет. Просто наистина случих, че мога да упражнявам професията си и да се храня с това. Но къде ме отведе? Отведе ме в България. Аз се върнах пак в България точно на тема богомилите. Другото, което ме отведе, е да познавам тези непознати места, които видях в България. Като тези пирамидите, има една косматка там около Пловдив. Откриха и още нови богомили. Около Созопол тези мистични неща, които са свързани с старата цивилизация. В София, Боже Господи, какви неща откриха сега напоследък. Варненското злато. Ами, айде да речем откъде е дошло това злато. Няма го нито в Египет, нито в горе по Тибет. Няма такова злато никъде. Те дори тук в България още не могат да открият точно какво е това злато. Значи, това е... Наистина сме избрани. Избран народ сме. Точно така е. Ние сме избран народ. За да може българите да продължим. Не го вярват? Тук навлизаме в една територия, която е може би плод на друг разговор, но ще ви кажа с две думи. Защото от години се говори за големи нации и за малки нации. Според мен няма такива нации. Има посветени нации и нации, които се развиват. Тези, които се развиват, наистина са направили много. Нация като англичаните, да речем, като американците. Те в желанието си да се докажат, са развили страшно много и технологии, и маниери на обществен живот. Ние виждаме всичките, нали, им хубави неща. И организация на социална, на социален живот, и организация, и така нататък. Но не трябва да забравяме откъде идва. Това идва от тук. Много пъти и чужди, и наши учени са говорили, че ние сме просто много малки и затова няма къде да се мерим с големите. Това не е верно. Защото, пак повтарям, големи и малки нации няма. Има тези, които имат някаква даденост и тези, които се развиват.
И те се допълват. Всъщност това е основен закон природен. Защо не се говори тук? Защото как може да се каже на Запад или пък изобщо някои от тези големите нации, да не говорим само за англоязичните, айде да говорим за някои, да речем, рускоговорящите или пък азиатскоговорящите. Същата работа. Какъв им е техния, как да кажа, златна нишка да говорят, че България е люлка на съвременната цивилизация? Или пък някой наш учен да вземе да каже изведнъж, ще го обявят за такъв, за националист. Това ми е много смешно напоследък, като се говори, о, той говори добре за България, значи той е националист. Няма такова нещо. Хайде да се разберем, че няма националисти. Има българи, които говорят истината за България. Това не е национализъм. Това си е точно фактите, които трябва да се кажат и трябва да се знаят. Защото не може една нация години наред да живее с смачкано със самочувствие и да се говори, че ние сме една прашинка, ние трябва да се учим от някого. Не е така. След точно като образ. Познанието е тук. Да. Добре, благодаря ви за този разговор. Аз много благодаря. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Шумен. От мен са пожеланията за приятен следобед.